Ако България беше президентска държава, щяхме ли днес да имаме повече ред или повече страх? Кой щеше да управлява и кой щеше да го спре? Какво значи президентска република? В такава система президентът не е символ. Той е начело на изпълнителната власт. Назначава министрите, води армията, определя икономическата и външната политика. Парламентът има функция на контрол, но не и реална сила. Пример – САЩ, Турция, Русия, Франция в частично смесена форма. Как би изглеждала България при такава власт? Президентът избира правителството без да минава през коалиции. Законите се подписват директно. Премиерът може да няма такъв или да е просто подчинен. Народът избира лидера и носи последиците от този избор. Стабилност, но и концентрация на власт. Плюсове и минуси. По-малко политически сделки зад кулисите. По-бързо вземане на решения. Единен отговорник. Знаеш кой е виновен или кой е герой. Ако президентът е некомпетентен, няма буфер. Трудна смяна, избори само през години. Опасност от диктатура, подчинени медии и съдебна власт. Има носталгия по силната ръка, особено в хаос. Но забравяме, властта е сладка и лесно корумпира. Ако няма контрол, дори най-добрият човек може да се превърне в тиранин. България като президентска държава, това може да е начало на ред или началото на края. Всичко зависи от нас, не от системата, а от това дали ще я държим отговорна.